Хайде да поговорим за най-недооценения герой във всяка спалня – цветната лента в края на леглото. За онази, която повечето гости игнорират преди да им потрябва. Замислял ли се защо е поставена там и за какво служи? Истината е проста. Този тайнствен плат Bed Runner има няколко предназначения. Първата причина е хигиена. Някои гости си хвърлят багажа на леглото веднага след като влязат, а други се излягат там с обувки. Тази лента е там, за да предпази спалното бельо чисто за по-дълго време. Втората причина е защита от износване. Краят на леглото се амортизира най-бързо. Обувки, дрехи, чанти, лентата поема удара. По-евтина е за подмяна, вместо да се сменя цялото покривало. Третата причина е декорация. Добавя цвят, идентичност, луксозен вид на леглото и цялата стая. Изглежда фенси, но истинската й роля е практична. По-чисто, по-здраво и с по-малко излишни разходи. Така че, ако видиш Bed Runner в наш апартамент, знай, че не сме го сложили там само за красота. Има ли нещо в апартаментите за гости, за което искаш да направим видео? Пиши в коментарите. А ако искаш да знаеш какво стои зад комфортния престой, разгледай нашите апартаменти и ни последвай за още практични идеи и съвети.